Корона и поддържа един от най-големите сайтове в България и предположих, че ще има страшно разнообразни проекти, в които да мога да се включа и да ми дадат широка основа, на която да стъпя после за по-нататъчно развитие. В този ред на мисли, по какъв проект работите тук в момента? Ами, в момента работим по вътрешен за компанията проект, който се разделя на два модула. Първият модул може да обясни по-добре Кристиан. Първият модул е по-малки от двата всъщност. Той се отнася до това, че фирмата има страшно много кандидати за работа и трябва да води някаква статистика за тях. И ние правим уеб-базирана система, в която да се вкарват данните за всеки кандидат и да се събира база данни за кандидатите, за да може да се прави някакви статистики. Втория модул е по-голямата част от проекта. Той менежира отпуските на нашите колеги. Тоест, всеки наш служител си има профил там, той може да подава заявление за отпуск и съответно отпуска му се одобрява от прекия му работодател. Ако се одобри, му се намалят дните за година. Всъщност той може да види оставащите му дни за година. Значи не му интересно. Да. Каква най-много ми харесва тук в новата работа? Ами лично мен ми харесва цялата атмосфера тук. Колегите са много готини и са страшни професионалисти в областта си и винаги ни помагат с каквото имаме нужда. И на мен колегите страшно ми харесват. Аз съм работил и други неща и тук атмосферата е невероятно направо. Винаги са отворени ти помогнат и спокойно. Може би ние, понеже сме нали, все пак на стаж и няма някакви крайни срокове, трябва да утре да е готово и ни остат на спокойствие да си вършим работата. А какво ви харесва най-много в софтуер? Ами на мен ми харесва цялата идея за софтуер като цяло. Иначе най-много ми харесва, мисля, че програмата на софтуер и това, че е практически на